die Windeln wieder nass, will die Mama plötzlich wissen. Unterbrechen die alten Krücken und herunter und weg. Ich frage wieder. Рядка птица на пръв поглед изглежда някакъв, който напълно зачерква всякакви неща, но всъщност, нали, зачеркнатото остава. Това много му харесваше, това четене между редовете. Тия работи, които съвременните младежи в България не знаят и не помнят. Идеята за това, че има езопов език, някои го използват, други се борят с езоповия език. Да кажеш нещата индиректно. Да кажеш нещо, което всъщност на някой ще му прозвучи като възторг, а всъщност е сарказъм. Е, такива работи наистина са редки. Са редки за българската литература, а той ги е развил още в Германия. В Германия вече в текстовете му наистина присъства непрекъснато темата за изфабрикуването на минало, за измисленето на самоличност. Mein Land ist Bulgarien. Колкото повече те печеля, толкова по-ме е страх да те загуба отново. Знамената ти изваяни от гранит. Модерният войник никога не узнава дали и кого е убил. Не е ли тук всъщност всичко живо, мъртвото, което не иска да умира? Което очаква измъчения му образ да се тълкува иронично. Списък на последните красиви неща. Хубави не са пощенските марки. Не е ли малкото хубаво в този земен рай фасадата на останалата грозота? И пак успявам да забравя онова, което ме потресе най-много. Сребърен сервиз търси слуга с по-добри маниери. Защо не се намери никой да ни каже, че смъртоносно е да не рискуваш поне веднъж живота си? Щастие ли е, поради липса на обич, да те убият от завист? Mein Land ist Bulgarien. Колкото повече те печеля, толкова по-ме е страх. Да те загубя отново. Симпатиите ми към него датират от първото ми запознаване. Когато заедно с Георги Господинов, Пламен Донов и Бойко Пенчев направихме една книга с пастиши, т.е. имитации на творби, понякога иронични, понякога дори саркастични, а понякога много, с много обич, и на мен се падна, в кавички казвам, Цветан Марангозов. Изобщо не ми се падна, избрах го, исках да напиша стихотворение ала Цветан Марангозов. Дам си сметка, че това стихотворение можеше да бъде прочетено и като обидно от Цветан, а той не се обиди. Напротив, хареса го много. А беше стихотворение, в което лирическия аз говореше за това, че музата го е посетила отново, но това вече е една стара, грохнала муза. Цветан каза, идеално е, точно в духа на моите мисли и настроение. И това е, между другото, единствения път, когато, може би не единствения, но първият път, когато почувствах вина. Написах стихотворение ала Цветан Марангозов, което го иронизирах и него самия. Той пък взе, че изцяло одобри. Аз съм роден 33-та година в София, но като бебе моите родители са разделили. И майка ми ме взима в Германия и ме оставя при баба ми в Дрезден. И аз съм израснал първите 3-4 години в Дрезден, след това в детски дом в Берлин. И след това майка ми и баща ми се сдобряват и ние се връщаме 43-та година обратно в България. И тръгвам тук на училище в Царска България. Нали? Аз съм на 80 години вече. Помни много добре Царска България.
Детството му наистина не е типично заради това, че той е детство на едно много травмирано дете. Не само от войната, но и от тази ситуация с родителите. Те се разделят окончателно, когато той е на 14 и когато майка му окончателно остава в Западна Германия, но като комунистка в Западна Германия. Но всъщност още преди това ситуацията е била много особена. Цветан Врангозов от дете може да чете, да гледа филми, да знае кое е актуалното в световната култура. Има на какво интелектуално наследство да стъпи. Николай Марангозов и като поет, и като архитект е немски възпитаник. Неговите Алабаухаус сгради и до ден днешен в София са част от това наследство на модернизма, междувойния модернизъм. Но като поет Николай Марангозов с тази особено книга «Нула хулигански елегии» е наистина много важен спътник на Гео Милев и, така се каже, подкрепеш това, което наричаме български експресионизъм. Израснал съм в среда на писатели. Имаше съвсем друг народ направо. Други хора. Комунистите, например, бяха симпатични. Мене в Саров ме е носил така на рамене. Си спомням веднъж. Руджа Делчева живееше под нас, нали? Все комунисти. Но това бяха хора, които рискуваха. Които имаха някакви идеали, макар че за мен тия идеали са малко простички. Нали? Но тия комунисти след това ги нямаше вече. Беше изключително сладкодумен човек. Почти нищо не знаех за него и тогава разбрах, че той в България пострадал, бил в затвора заради опит за бягство, че имал успешна кариера в областта на културата, нали, в най-различни области. Нещата при него като че ли са се случили много леко. И това много ми хареса. Това ми правеше изключително впечатление. Целият му говор, целото му приказване имаше тази особеност, така разбира се, хубав български език, но нещо от начина на мислене, който ние нямаме в България, българите, нали? Нещо от друг менталитет се чувстваше. Цветан Врангозов е, според мен, един от образцовите писатели, които влизат в това описание. Познава отлично хората и въпреки това не ги мрази. Той се появи малко като странна птица в българския пейзаж. Драматургията му особено. Нещо много периферно, много различно, много маргинално за българската култура по няколко причини. Първо, защото това беше драматургия от един интелектуално-екзистенциалистски тип, който в България с изключение на драматургията на Георги Марков няма като опит, като драматургия. Второ, това беше темата за прошката, така да се каже. Може ли да се обърнем към миналото, да забравим и да простим? Лъже! Лъже! Българина, лъже от принуда, от нужда, от любов. Лъже паметта си и паметта го лъже. Българина и паметта му се надлъгват взаимно. Постоянно някой някого лъже. Това дволичие, като че ли е страшно болезнено за Цветан Марангозов. Аз си мисля, че то е свързано с факта, че той самия бил принуждан много пъти да го прави това нещо и в личния си живот сигурно, но в обществения много пъти. И това е някаква страшна болка за него. Ако трябва да бъде определен този човек, е съвсем това кратко негово стихотворение от книгата «Дневник без календар». За миг не мисля нищо и съм. За миг отсъства чужда мисъл и съм. След миг мисля, че съм и вече ме няма. Има не малко текстове, които представляват различни форми на автобиография. Но кое винаги присъства в неговите автобиографични зарисовки? Идеята за това, че е умрял много-много отдавна.
Умрял е, когато е започнал да осъзнава себе си, т.е. когато е започнал да се преструва. Казва така: за последен път бях напълно жив в 43-та, вървяхме с баща ми в крак по тесните улици и пеехме в двогласие по дивите степи балкански. Или, примерно, за последен път бях жив, когато за първи път целунах момиче. Не, не, не е така. Вече знаех какво правя. Не, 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 не съм герой, не съм. Просто не съм герой. Ако съм герой, съм герой на любопитството. Любопитството е фокусирана материя, втренчена в загадката си, в безумията си. Иска да види какво още ще се случи с тебе, с мене, с него, с другите, с всички. Няма умръзване, няма насищане, любопитството остава бутно и след смъртта. Като поет, Цветан Марангозов непрекъснато се връща към образа на майката и бащата. Склонен да спори и с единия и с другия образ, но много повече с майката. Няма никаква сантименталност в отношението и към бащата, и към майката. Някой веднага ще намери биографичното обяснение, ми той с тези хора не е бил толкова близък всъщност. Той ги използва заради това, че от една страна има тези впечатления на син, а от друга страна знае, че чрез тези образи веднага влиза в една ситуация, при която читателите ще се идентифицират. Всеки има майка и баща и някакви отношения към тях. Той не беше много добър баща. Като всеки бохем и поет, нали, безотговорен, е така, не се интересуваше много. Той казва: баща ми за мен беше истински пример как да живееш на едно всекидневно равнище, свободно, необременено. Той казва, беше бухем, харчеше много пари, танцуваше страхотно. Между прочим, Николай Марангозов, баща му, е един невероятен танцор. И до сега има все още живи хора, които разказват легенди. И той казва, той беше един такъв пример, че може да се живее и така. Но, това вече не го казва Цветан Марангозов, казвам го аз, но с една цена, която платена от Николай Марангозов, която неговият син Цветан никога не е бил готов да плати. Да пише казармено, униформено един лош социалистически реализъм. Той реши да се състезава с баща си. Тоест, паметта на баща си и спомена за баща си. Заради той нагази в литературата отново. И другото, което е, независимо, че го бяха канили много пъти, нали, в Германия и в Австрия, да дава поезия или проза, не беше неговия език, независимо от неговия език беше българския. Той за това се и върна. И според мен сбърка, защото иначе беше един световен артист. Той е световен артист. Моето запознанство с творчеството на Цветан Марангозов е тръгнало от литературата. А литературата е последният етап от неговия творчески живот. Той започва с разкази, след това минаваме през германския период, когато той е сценарист. Радиопиеси и сценарии за телевизионни филми главно и, разбира се, няколко игрални филми. И след това последния период от живота му, когато е в България вече след 90-та година и когато пише поезия активно и едни поеми в проза. И всъщност, чисто жанрово, може да се каже, че Цветан Марангозов, сменяйки начина на живот, мястото където живее, той избира и друг жанр. Много е любопитно това, защото явно е, че другия жанр по-добре съответства на тази негова конституция, кондиция към съответния момент. Страхът ми изчезва, братко, да. Но продължавам да се плаша от себе си. Ами ако затворят границите, ще преклоня ли оцелялата глава?
Или ще изненадам себе си с чувството за стил. Просто заради красотата на клишето, не за друго. Ще се изпъча театрално пред стената с надеждата да ме улучи точно. Как да разбера дали съм се изменил? Ще те предам ли, братко? Цветан Марангозов явно си представя кариера творческа на белетрист. Разбира се, той се възползва от това, че баща му е такава крупна фигура в българския културен живот и публикува на много престижни места своите текстове. И текстовете му са от една страна такива, каквито могат да бъдат публикувани. В тях става дума за арестувани комунисти, за строителството на новия живот и прочие. От друга страна, в тези текстове той вмъква, бихме ги нарекли екзистенциалистки мотиви и начини на гледане на реалността, които не са съвсем окей. На 2 февруари 2013 година посетих дома на Цветан Марангозов в София, за да направя с него разговор около неговото досие на преследван обект на държавна сигурност. Той говореше така, че да представи цялата логика на своята емиграция в Западна Германия, именно като опит да надиграе комунистическия режим и да се превърне там на Запад в един от неговите критици. Този особен начин на един хулиганстващ живот в комунистическа България края на 50-те години беше впечатляващ, разчитайки наистина на най-вече на контактите на баща си, който винаги го е спасявал, защото той е бил наистина, Цветан Марангозов е бил истински калпазанин, както бихме казали, който е бил изключван от училище, характеристиката му от кварталната организация на Отечествения фронт е ужасна. Въобще момче с леко поведение, всъщност не знам, то за жените това се употребява, но обикновено, но той е бил така в непрекъснати, така водил е момичета в къщи, правил е големи купони, занимава се с така някакъв полулегален бизнес в кавички, дори го уличават в кражби в квартала. Тоест, въобще е едно момче, към което не трябва да се гледа с доверие. Цветан Марангозов тогава ми разказа за своите опити за бягство от България, още съвсем невръстен като ученик. Ние бяхме 5 души, които искахме да преминем границата. Обаче голема шубе. И накрая останах аз единствения, който беше решил да се махне от тук. Това беше червенково време, най-ужасното време. И ме хванаха зад Сърница. И ме осъдиха. Първо по етапен ред, нали, Пазарджик, там лежах първо 2 седмици и след това Пловдив, комендантството. Голям глад. Аз излезах кожи и кости. И в затвора ме закараха и там изкарах 3 месеца до делото. И баща ми се разтича. И излезах условно, но загубих последната година от гимназията. Историята с романа Безразличния, тя е уникална в рамките на българската културна история. В Безразличния Цветан Марангозов актуализира поетиката на Чавдар Мутафов, на българските белетристи, авангардисти. Никакво притеснение от грозното и от друга страна все пак поетичност. Още самото заглавие е наистина голямо предизвикателство. А то излиза с това заглавие в крайна сметка. Предизвикателство е, защото това са години, когато повечето български писатели пишат възторжено. Не, така се каже, това е общото настроение.
трябва да изпитваме от една страна възторг как нещата вървят и социалистическата индустрия и всичко останало е във възход, а от друга страна трябва да изпитваме, разбира се, мъка и поклон пред тези, които са се пожертвали за комунизма и прочи. Изведнъж при него няма нищо такова. Още безразличния, някакъв, който изобщо не иска да влезе в това световъзприятие, младеж. От друга страна иска нещо да направи и какво да направи, освен да избяга. Защото тук усеща, че няма как, каквото и да било, да направи. И после какво стана с безразличния? Излезе, той се разграби и съвсем бързо. Те го спряха, а вече беше късно. И аз тогава разбрах. Тук няма да прекарам живота си. И така. Полека-лека се насочих. Макар че вече бях много известен, бях много печатал навсякъде разкази, репортажи и не знам какво, можех да се продам на най-висока цена. Бях приятел с много влиятелни, нали, Георги Джагаров ми беше най-близък приятел. Той гарантира за паспорта ми, знаеки, че няма да се върна. Безразличния играе с заглавия на Муравия и на други писатели от това време. Защото Цветан Марангозов наистина може да бъде разгледан като творец в цялото му творчество. И като сценарист на филми, и като автор на поезия, и като автор на този роман Безразличния, като творец, който е в постоянна комуникация със своите съвременици в западната култура и литература. Това, между другото, също за българската литературна и културна ситуация е, как да кажа, не е за похвала. В България все още и до ден днешен постоянно се акцентира върху това, че творец е автентичен, оригинален и така нататък. А Цветан Марангозов не се притесняваше, като нормален западен, западноевропейски творец, да казва ми как моята оригиналност състои в това, че по оригинален начин съм окомплектовал идеи, похвати и прочее на другите. Така че неговото просвещение беше свързано с някаква такава честност, която обаче според мен проистичеше от живота му в Германия. Интересувах се много за трик филми, нали, и изобщо за кино. Но нямах намерение да се занимавам наистина. Мене писането ми беше по-важно. Но като те в Германия, с писане там трудно се живее. Първите филми съм правил 62-а или 3-та година до 91-а. Почти всеки късометражен филм получаваше награди, Бундесфилм, представлявал съм по фестивали Германия. Мои филми в Оберхаузен, Манхайм и в Турс и не знам къде ги пращаха. Това беше златно време всъщност. И в Оберхаузен един продуцент вика, айде да направим сега с теб един игрален филм. И аз направих игрален филм, той пък стана 8 милиона зрители. Фаин. Аниванд. Цукерброд он пайче. Това е филма, заради който той можеше съвсем смело да каже: аз не правех кино, аз правех филми. В смисъл, че моята цел не беше, както на много мои съвременници, включително и хора, с които заедно съм работил, да правя някакво елитарно, философско, много велико кино. Аз исках да правя филми, които хората да гледат с огромно желание и вече пътюб, разбира се, всъщност същите идеи да прокарам, които прокарваха и другите сериозните режисьори. Филм Цукерброд und Peitsche.
не знам каква част от българските историци на киното ще си даде сметка за това, че имаме в лицето на Цветан Маренгозов един кинаджия, който може да бъде при някои филми сценарист, режисьор, продуцент, актьор и автор на музиката. Цветан Маренгозов в моите очи се ползваше с предимствата на това да бъде легендарен. Един българин, който пострадва при обстоятелствата на предишният режим, който емигрира, който се справя сам, който има успех, който с техните средства ги побеждава тези така наречени, нали, западни домакини, при които той се озовава. И това е страшно, защото българина, понеже сме малко настрани, и се гледаме нататък към откритията, които Запада лансира, особено в нашата област, и се ни се струва, че сме в позиция на догонване и се някакъв комплекс. А този човек, той става част от тях, той нищо не догонва, той ги и превъзхожда, свързва глобалното с регионалното по един блестящ начин. Нали? И това е част от неговата легенда. Той преди Енди Орхол. Енди Орхол е каква звезда. Той преди него. Той го предхожда. Да не говорим, че той в един момент, това е пак очевидно усета, това е момента, в който полското кино е във възход. Айде, малко след той, 10 години след той, чешкото чудо. Айде да оставим на страна комунистическите страни. Френската нова вълна, новата вълна в германското кино, в което той е от самото начало. Един от идейните подбудители, буквално. Един куп неща, които върват, ние сме изолирани. Ние никога не вървим по това време, имам предвид, в крак с това, което е развитието на културата по света. Имената на Трюфо, Годар, такива режисьори са много по-популярни, при положение, че имаме български творец, който е в тая среда, в тая ситуация, да разсъждава по тия теми. Как аз мога да бъда верен на своята радикална позиция в едно общество, в което непрекъснато бивам призоваван да се осъществя като един успял еснаф. Може ли любовта да бъде нещо друго, освен бунт? Достъпно ли изобщо общуването с друг човек? А имаме, можем да кажем, да, по това нещо имаме и Цветан Маренгозов. Или по-точно Маренгозов, той с този псевдоним е абсолютно известен в Германия. Германия до ден днешен в различни среди, независимо дали са литературни или кино среди, ако кажеш Маренгозов, ще разберат за какво говориш. Но ако им кажеш Цветан Маренгозов, ще им трябва време. С Виви Вендер сме играли нощи на ред шах. С Фасбиндер, той беше по-млад, нали, също сме имали амплитуди. След това ме покани Понти, нали, бях в Лондон с Петя Валиев, който беше дясната ръка там, Бриджфилм. Направихме договор, трябваше три филма да правя за тях, но в течение на времето разбрах, че те без да ме питат, казват, София Лорен ще играе това, Мастроян ще играе това. И аз викам, с тия амортизирани фигури, които вече по 100 филма са направени, с тях аз работя с нови лица. И отказах, не се разбрахме. И аз усещах, че това кино почва да ми определя живота. А всъщност аз не участвах много в кинаджийските кръгове. Аз дружах с писатели. И си пишех, нали, за мен така. Удивителните сочат пътя. Няма знак. Потопът знаци и значение. Остава откраднато наслада, остава излишното оцеляване, остава опияняващата представа за противоположното, за близкото чуждо, за чуждото близко. И само
Обратното на обратното намеква за реалното положение. Wenn meinst du, fragst du etwas dumm? Първата поява на Марангозов беше 96-та година с Гъбата и беше постановка на Клод Бонен, моноспектакъл на Стоян Алексиев на четвъртия етаж в Народния театър. Целта на изповедта не е да предизвика, така да се каже, разкаяние в самия изповядващ се и да доведе до катарзис, до очистване от извършеното в минало лъжа, спекулация, в крайна сметка престъпление. Ако не голямата справедливост, то поне малката дребната справедливост беше възможна. Френския културен институт и Френското посолство подкрепиха този проект. Тази подкрепа позволи представлението на Гъбата да се изиграе 8 пъти в Париж, в театра Ла Вилет. 6 или 7 спектакла е изиграл Стоян Алексиев в Париж и всички са минали с огромен успех. Едно представление има на български, следващите 6 или 7 са на френски. Тази пиеса се игра 2 сезона, някъде около 30 представления има и все пак трябва да имаме предвид и нещо друго, че пиесата се направи в един много турбулентен период за България. Където, както така някои по-остроумни колеги, театрали казват, време, когато театъра беше на улицата и на хората не им се ходеше на театър. Една от хубавите страни на работата беше самото запознанство с Цветан Барангозов. Той не се бъркаше по мизансцен или по това. Единствената му така интервенция по време на работата беше в акцент на дадена дума. Като, примерно, отбелязваше тука той лъже искрено. Гръмките понятия родина! А? Какво е за тебе родина, а? Родината е където се раждаш непопитан. Принадлежиш и на нея притежаваш. Този начин на строене на драматургията беше много различен. Тоест, беше важно да се чуе тази изповед, да се чуе, че малко или много хората, живели в тази система, са принудени да лъжат. И тази публично разтързаване, публично разкаяние, публично изваждане на лъжата, публично говорене за това как хората в тоталитарната система са принудени да живеят вместо в истината в лъжата. И как това е непосилно за човека да живее в истината, поне не за всеки. Е тема на Марангозов. И тя се появи с Гъбата. Отечество! Отечество без очи наш! Без биография. Аз не пиша, аз повръщам. Изследвам повръщаното. Всичките комплекси, всичките страхове, целият цинизъм в нас, всички тия самозалъгвания. Сега сме готови да се самоубием от радост, в чест на остатъка. Такива сме. Или само аз съм такъв. Какви сме, Боже, психопати? Повярвахме в разумното равновесие. Кой ще разруши сега невръстеничната ни митология? Кой ще ни затвори очите, когато дойде часът на голямото облегчение? До кога ще хленчим и ще се оправдаваме, че обстоятелствата са били виновни? Цветан Марангозов от немския му период е една личност, която доста добре се осъществява. Общува през 60-те години с
немските интелектуалци, не само писатели, но и кинаджи и философи. Винаги в неговия разказ някаква такава ирония се прокрадваше. Примерно, да речем, идването на Анди Уорхъл в Европа, което той казва, ами Анди Уорхъл дойде в Европа, за да се запознае с тези, които могат да му станат нещо като адепти, някакви съмишленици и така нататък. И разбира се, аз бях сред тези, които бяха поканени на една вечеря с него. Е, да, давам си сметка, че американските авангардисти са се нуждаели от признанието на европейските. Но ми се струва, че не се интересуваха толкова от това, което ние правим, колкото само от това. Ние да ги забележим тях самите. Той, отивайки в Германия, получава една среда, която позволява да реализира таланта си, доколкото го има, и идеите и възможностите си. Тук това е невъзможно. Тук е невъзможно. И другото, което е страшно важно, той предусеща интуитивно, че двата големи знака на културата на 20 век са киното и джаза и производното от джаза. По тази причина 20-те и 60-те години са най-интересните в 20 век от гледна точка на културно развитие. Тук много личи в това, например, играта с кабарето, кабаретната култура. Ние трудно можем да го знаем, ние нямаме такава традиция в българската. Интереса му към музиката се диктува от традицията на германските зонгове, а от друга идва сигурно от заниманията му с видеоарта. Всъщност, има начин да се разкаже и това експериментаторство, и това любопитство, и по комичен начин. Тоест, как ти смяташ, че с помощта на технологията, така си кажеш, откриеш нов начин изобщо да развълнуваш. На влизането на електрониката той вече я ползваше масово, по различен начин. И това, с което едно от последните ни срещи в София беше, той ми се похвали тогава, че Гугенхайм Мюзеум в Лондон са откупили 40 минути негова музика, която да пускат фоново, когато има посетители. Meine Seele greift zu, baby, doch erst musst du deine geben! В София Цветан Марангозов живееше на улица Софрония Врачански 89, на последния етаж. И винаги посрещаше гостите си в това голямо общо помещение, защото не беше разграфено голямото помещение на отделение. В него се намираше и неговия малък домашен киносалон и двата футьойла, на които той разполагаше гостите си срещу себе си на едно голямо писалище. От тази позиция, на последния етаж на тази сграда, той често наблюдава и включва в свои късни текстове някакви алегории. Има една алегория, в която той говори за това как са се срещнали ето тук някъде шамара и прегръдката. И прегръдката ударила шамара на шамара, шамара е прегърнал. Изпори се не била да проверява лоялността на доносчиците. Разобличен съм бутано. Загивам. Оглеждам се в килията. Никаква възможност. Още на ръба на двата века Цветан Марангозов беше публикувал в литературен форум донесения от агент Драгомир, един от агентите, който е донасял за него.
И Цветан Марангорзов разсъждаваше в една въвеждаща кратка бележка към тези донесения около мотивацията на агента, около това защо е бил на 20 няколко години обект на внимание. През април 2018 година обаче комисията по досиетата за смайване на цялата литературна общност, мога да кажа, обяви и Цветан Марангозов за сътрудник на Държавна сигурност под псевдонима агент Диан. Ето е декларацията, с която Цветан Марангозов се съгласява да стане сътрудник на Държавна сигурност като агент Диан. Честно дума, много се разочаровах. Събирах кураж да го потърся, за да направим един нов разговор. Дадох си труда да отида и да прочета вече цялото му досие. И разбрах много неща. Той е бил абсолютно директно шантажиран. Държавна сигурност е разполагала с информатор, който е издал цялата им така наречена нелегална група, която се готви да избяга през границата. Идеологът, ръководителят на тази група, както казват, е Цветан Марангозов. На 16 септември 1952 година той е задържан, отведен е за разпит. В началото отрича, но след това се пречупва и признава, че той е организатор на тази група за бягство. Той няма навършени тогава 20 години. И в един момент му поставят въпроса, че добре би било, за да докаже своята лоялност, да се съгласи да бъде сътрудник на Държавна сигурност и да се така да подпише декларация, и той склонява. През цялото време е мотивиран от идеята си да напусне България завинаги. Всичко, което ми се случи, е логично. Всеки път е следствие от лично предизвикани причини. А понякога мисля, всичко, което ми се случи, е следствие от външни причини. Идвайки в България, Цветан Марангозов даде, така се каже, да научи цялото общество за това, че той отново е тук. Не само с това, че беше склонен да дава много-много интервюта, но и с това, че едновременно издаде за много кратък период от време 3 книги. Това са първите книги, когато той се е върнал. Когато видях стихотворението на Цветан Марангозов, открих един поет, който не се притеснява да философства в поезията си, но философстването му е много често само отричащо се, самозачеркващо се. И също така поет, който не се притеснява от поетиката на грозното. Ich will nicht, was ich bekommen kann, denn das, was ich bekommen kann, ist das, was ich nicht will. В България до днешен все пак под художествено творчество на първо място си представяме зона на красотата, а в Западна Европа все пак си представят зона на радикално поставяне на теми, т.е. по-скоро творец е един провокатор, според западноевропееца, на първо място. И не знам кое е място, някой кой прави красиви неща. Така че той в този смисъл е доста обикновен западноевропейски творец и доста странен за българската култура и общество творец. Аз не познавам неговото литературно творчество, грех ми на душата, нали? Попадна ми един наръч от видеа и като ги видях тези видеа, си давах сметка, че това въобще не е по-долу, ако не и по-горе от всичко, което бях виждал от голями имена западни. И си казах, когато дойде възможността да кандидатствам за участие на България в биеналето в Сао Пауло, си казах, че този човек има едни безценни характеристики. Освен творбата, която избрахме, видеоконцепт 4, този човек имаше и една биография, която го правеше много специален. Тя веднага го прави конвертируем. Лирическия герой, да го наречем така в кавички, нали, от това видео, той се е напъхал в една
кутия стъклена, абсолютно рестриктиран и се опитва да преживее вътре 240 минути, стегнат от всякъде, на снимките тези неща се виждат, и се опитва да не умре. Изключително силна работа. Неговия разказ за себе си някой може да счете, че е понякога самохвалски, но всъщност той е и самоироничен. Всъщност, ако има нещо, което е най-типичното според мен за мисленето и писането на Цветан Марангозов, това е фокуса върху парадокса. Не може да не обичаш някой, който непрекъснато ти дава нови идеи и храна за просто за мисълта ти. Дори когато тези идеи и храна за мисълта ти всъщност също не са негови, а той е само един медиатор, някой, който ти принася, ти придава това, което самия той от някъде е взел. Няма проблем, нали са идеи? Няма проблем, нали са, са неща, които те чувъркат? Така че, може би това чувъркане, типично за всичко, което е написал. И това, че в тая цялата ситуация имало позиране от негова страна, е нормално. Той за позирането е говорил. За неуспешния опит да бъде честен. Стремя се, но май не постигам това, което искам в тази посока. Това, че е имало някакъв егоцентризъм, ами нали, един от неговите идоли Ниче е написал книга Екце Хомо, в която една от главите се казва защо съм толкова умен, а друга глава се казва защо пиша толкова хубави книги. Интересът към Цветан Марангозов е много силен в началото на 90-те години, до към 93-та, където той минава просто в някакви издания за писател-дисидент и той много добре знае, че това е вид употреба. А, всеки нов спечелен ден, всеки нов спечелен ден, всеки един нов спечелен ден, едно чудо. Мислих, че като падне комунизма, нали, ще цъфнем, това ще тръгне тук страхотно, ще наваксаме и така нататък. И аз затова, като дойдох тук за първи път в живота си, аз, който съм индивидуалист до ексес, се ангажирах. Ходя, нали, главна стачка и аз участвах, четения правих. Нали, с Филип Димитров, нали, да. За Сашо Йорданов ходих във Варна да правим там, да го избират на избори. И така, нали, и се изказвах непрекъснато по телевизията и по вестници и така. И след това разбрах, нали, че до голяма степен е режисирано. Едно от нещата, с които беше съвсем наясно, е, че се опитват да те употребят. Той затова се иронизираше. Той казваше, аз съм известен със своята неизвестност. Действително. За много кратко време му се обърна внимание и след той край, свърши. Добре, че беше Данчо Евтимов, направи все пак разговори с него. Диана, добре, че беше, че направи преди 5 години в Гьоте институт прожекциите. И самите германци го преоткриха. И те го бяха забравили. И до някъде добре, че беше Рангел, Вълчанов, Бог да го прости, който така го посъветва и го заведе в Съюза на кинодейците, да стане член на Съюза на кинодейците. Това са едни такива признания.
до някъде формални, според мен. Истински, ние нямаме обща сетива за истинските стойности в България. Ние имаме, ние живеем в един митологизиран свят. Тук мита и легендата е далеч по-интересна, особено сега жълтата, отколкото реалната стойност на това, което е направено. Цветан Марангозов е пример за това, как българската литература има личности, в които не трябва бързо еднозначно да отсъждаме какви са били. Аз смятам, че трябва да разбираме личностите, а не трябва нито да ги хвалим, нито да ги хулим. И затова бих казал следното, че Цветан Марангозов през целия си живот се е интересувал от това да си осигури свободна творческа изява. И това е ключово, както за неговото съгласие да стане агент, като много млад, разбира се, той става агент и заради шантажа на Държавна сигурност, избирай сътрудник или затвор, това наистина е било императив за него, и заради обаче онази свобода, която би му дала това сътрудничество, да напише забележителни страници още тук. Аз съм сигурен, че Цветан Марангозов много би се радвал да гледа бъдещите филми за себе си, защото всеки един от тях ще бъдат казани някакви части, в най-добрия случай, частичната истина. И това би го развеселявало, убеден съм. В следващия момент би си казал, бе, все пак можеше да има малко повече истина. Но малко повече истина, малко повече лъжа е това е, което всъщност съзнанието на Цветан. 2, 1, 2, 3.